Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Някой от нашите читатели, който се подписва като Каризат, не знам точно какво е името му, пита как да коментираме, по какъв начин ще се случи развитието на болидите за 2021 година. Дали заради забраната за реални тестове още през 2020 година няма да се работи по двата проекта за автомобилите от настоящия сезон и за следващия, дали в петъчните тренировки ще бъдат правени някои изследвания и така нататък и така нататък. Значи, това, което със сигурност можем да кажем, е, че 2020 година, която вече активно започва, ще бъде изключително важна година за бъдещето на голяма част от екипите в Формула 1, гледна точка на необходимостта през тази година да развиват не само колите си за предстоящите състезания, но и за 2021 година. Ресурсите, които ще отделят особено големите екипи, също ще бъдат удвоени. Тото Волф каза съвсем наскоро при представянето на новия спонсор на Мерцедес, че при всички случаи тази година ще бъде ключова за успеха и в настоящия сезон, и за следващата година, и от гледна точка на ограничението на разходите, което ще започне да влиза в сила постепенно от 2021 година. Тоест тази година е последната, в която ще могат да бъдат отделени огромни средства за развитието и на настоящия болид, и на този през следващата година, защото след това вече влизат в сила ограниченията. И изграждането пък на един добър болид за 2021 година ще бъде гаранция за един успех не само през 2021, но 2022, 2023, дори до 2025 година, когато вече пак ще има една промяна, тя ще е свързана и с задвижещите системи, нещо за което пишем в последния брой на списанието ни. Това, което е много интересно и много важно, е, че действително във втората половина на шампионата може би една най-малка част от екипите ще започнат и някои изпитания на елементи от автомобилите за 2021 година. Особено отбори в средата на класирането, които нямат ресурсите на големите отбори, ще трябва да почнат да правят някои проверки, колкото и трудно това да бъде. Защото 2021 година, спрямо настоящата 2020 година, автомобилите ще бъдат крайно различни. Ако почнете дори от механичните компоненти, като окачване, при положение, че ще преминат на 18 солови джанти, съвсем различни гуми, съвсем различна структура, аеродинамиката ще бъде коренно различна, няма да има тези турбулентни опашки и така нататък. Просто как точно ще изпробваш някой компонент за 2021 година през 2020 година? В тестовете е трудно да се отговори, но все пак ще има някаква база и някаква приемственост, но затваряйки темата, трябва да се каже това, че 2020 година ще бъде изключително тежка за всички отбори във Формула 1, защото ще се работи реално по два проекта и каквито ресурси има, каквото представяне би желал да постигне през 2020 година, пък за да си осигури някаква част от бюджета за 2021, защото вече при тези лимити, които ще бъдат въведени, парите, които ще идват от ФОМ, стават по-важни. Така че ще има много интересни такива вътрешни, как да кажа, и трансформации на части от екипите, които да се насочват към 2021, да останат за развитието на колата за 2020, за да имаш по-добър резултат в крайна сметка. Ще бъде любопитна и тази вътрешна динамика, вътрешна политика, която ще има всеки един от отборите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.